Къде са братята ми? Ние само ги изстрелвахме. Бюфърт е там с другия птицепут. Добре, като голяма, заповядвам да отидем в парка. Някой иска ли да отиде до тоалетна? Давай и побързай. Бърб, струва ми се, че ще се блъснем в тази сграда, която прилича на главата ти. Време е да направим малък тест. Преди малко го завърших, не може вече да е развален. Признавам, сгреших. Добре, какво е това гигантско перце? Съжаляваме, господине, не знам какво стана. В един момент се изстреляхме над града, просто е така в бадминтон птицепулт. В следващия незнайно как се носехме на изток към вашия луксозен апартамент в небето. Напълно съсипахте моя премени в друго измерение инатор. Премени в друго измерение инатор? За какво служи? Ами, в момента просто спира гигантски перца, очевидно, но би трябвало да ме отведе в други измерения. О, това е супер! Заедно ще го поправим. Аз съм Финиас, а това е брат ми Фърб. Аз съм доктор Хайнц Дофешмърц, но приятелите ме наричат... Изведнъж ме налегна тъга. Фърб е много сръчен с инструментите. Сигурен съм, че ще го сглобим за